В неделя времето на Черноморието ще бъде облачно. Температурите във Варна ще варират от минималните 2 до максималните 16 градуса. Температурата на морската вода е 7-8 градуса, вълнението на морето 3-4 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще бъде облачно и дъждовно, на места са възможни и превалявания от сняг. Максималните температури там ще достигат до 20 градуса. В понеделник отново ни очаква облачно време, но с по-ниски температури максималните ще достигат до 5 градуса. Във вторник ще бъде облачно и дъждовно с максимални стойности 6 градуса. В сряда температурите ще достигат до 8 градуса, времето отново ще бъде облачно.